Здравейте, днес ще играем GTA San Andreas, GTA San Andreas. Да. И започваме, отиваме първата мисия. Ще спра звука. Чакайте да спра само звука. Готово. Така пък много тихо нещо. И не ми харесва. Да, всъщност, извинявам се за телевизора, но просто не мога да спра. Така че... Оп, блъснах се. Чакай, така. И всъщност отиваме за първата мисия. Която мисля, че на Big Smoke или на Ryder. Точно Big Smoke. Sweetie Candle. Трябва да бягаме сега. И кажа честно, няма и да ви лъжа, защото не е хубаво да се лъжа, че без това ще ме фанат. Аз съм играл GTA San Andreas и затова знам какво се прави. И затова ще бъдем по-натам, защото майка ви ще еба, някой, не на вас, на ето тия къде блъснаха. Просто трябва да бягам от тях, не знам защо. Иха. Така, майко, помощ! Това не е честно. Никакъв случай. Не беше честно. И така. Аз ги лъжа. Ама да ви кажа, че ще правя по един клип на всеки един клип ще правя по една мисия, защото бандикама ми се прецака. Прецака ми се и май иска ми регистрация. Не мога да се регистрирам, не да се регистрирам. Иска ми сериен номер и някакви такива сериен номер. Не, че нямам, а не знам какво означава дори. И така да се върна. Но това е друг въпрос. Ако някой знае как на Bandicam да си направи регистрация, да пише под коментарите. Отдолу, бегай, Райдер. Чакай. Ще ми е прияко. Не мога повече да снимам, да ви кажа от 10 минути, така че ще е много. Те са по-бързи. Идват сигурно тез. Много сте далече, стоите. Няма стоя да райдерше, защото ето ги тез. Мисля да мина с регистрацията мисията. Опа! Почти урях! Още малко! Давай! И така успях да мина тази мисия. Ето. Опа! Ето, готови сме. Аз не чакам само това. Съвсем малко ръбех. Така.
така, уважение. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, абонирайте се за мене и дайте повече нагоре. До нови срещи!